Уважаеми колеги и студенти, радвам се, че сме заедно в този прекрасен за Академията ден, когато стартира втората част от проекции на диалога, един проект, част от програма Наследство на Пловдив, Европейска столица на културата, и АМТИ, професор Асен Диамандиев, Пловдив. Академията е дала на България и на света звездни хора с космически талант. Един от тях е днешния гост. Излюпили се в нашата алма-матер, много от тези хора отлитат, мисля, че повечето от тях помнят откъде са тръгнали. Но точно за тази личност можем да кажем, че никога не е късал връзката с нашата академия. А пък аз съм щастлива днес да поканя на сцената ректора, който беше инициатор, за да покажем пък ние нашето отношение към него и обичта си, професор Милчо Василев, който спомогна за това да го удостоим с доктор хонорис кауза на академията. Заповядайте, за да го приветствате, професоре. Така. Като влязахме, такава тишина беше и аз го отдавам на това, че респектът, на който на нашия гост е изключително голяма, но за сметка на това, колкото е по-голям респектът, колкото е по-голям авторитетът, той толкова повече си тежи на място и на земята. И с това искам да кажа, че великите хора не се правят на велики, те просто са велики и другите ги оценяват. И затова си остават естествени за цял живот. С тези няколко думи аз искам само една кратка ретроспекция да направя на това, което Теодоси беше в нашата академия. Щастлив съм, че по моя мандат, по решение на академичния съвет, с пълно единодушие, той беше удостоен с високото почетно звание доктор хонорис кауза, от което се чувствам аз лично и разбира се и нашата академия, особено щастливи. Теодоси Спасов завърши през 1986 година. Една година, години в които кавала беше определено традиционен инструмент. Традиционен инструмент, народен инструмент с, меко казано в кавички, с ограничени технически възможности. Обаче се появи Теодоси Спасов, още като студент в трети курс, значи 84-та година е била или 83-та, когато направихме първата международна теоретична конференция за проблемите на кавалджийското изпълнителско изкуство, която аз имах честа тогава да водя. И когато и всъщност бях подтикнат от тази идея, благодарение на Теодоси, защото той вече беше тръгнал, така да се каже, по сцените с най-различни оркестри, с най-различни солисти и леко прокрадваше път към другия жанр, за който за нас беше утопия. И това ме подтикна да направя тази конференция и го извиках Теодоси и така с няколко мисли и той ми каза, искам нещо да направиш нетрадиционно, за да покажем на хората, че с нашия кавал не са свири само традиционно. И не знам сега Теодоси дали си спомня за този случай, но на тази теоретична конференция Теодоси направи за първи път двугласното свирене в големи сексти между каба регистъра и средния регистър. Искам да ви кажа, уважаеми колеги, с това свършвам, няма нужда да изнасям лекция, откъде тръгна доказателството, че нашите народни инструменти не само са съвършени, те са уникални. Те са уникални, стига да владееш това, което можеш. Така с течение на годините Теодоси доказа не само на България, доказа и на света, че българският музикален фолклор не е само традиционното свирене, не е само селското пеене, в кавички го казвам, защото то си стои там. Но основно професионализма и благодарение на този професионализъм нашата държава, нашата планета се издигна на такова изключително ниво. Завършвам с това, защото този човек си остана наш. Наш, подчертавам го. Никъде, където и да е бил, той не е забравил да е спомене, че завършил е музикалната академия. Академията за музикално танце и изобразително изкуство Пловдив, професор Асен Диамандиев. Като казах професор Асен Диамандиев, иска да кажа, че пак благодарение на нашето ръководство и нашия мандат, той гледа човека отгоре. Гледа и се гордее с това. Свършвам с това, благодаря ти, Теодоси,
че си с нас, наричам те така. Благодаря ти. Благодаря на ръководството, благодаря на ръководството на Галя Лардева, че организираха тази прекрасна среща. Тя ще продължи и не само в нашия жанр, тя ще продължи естествено и в другите жанрове. Добре дошли у дома. Наистина, чувствам се като вкъщи. Тук всеки сантиметър сигурно ме помни. Ако ли, забравям, че е сменено дюшемето, старото ме помни. Да. Щастлив съм да се срещнем и да се обменим малко мисли, въпроси, на които аз бих отговорил, да ви разкажа неща от моя живот, от моите лични открития в посока на музиката. Бих помолил като наш медиатор, наш голям, любим преподавател от академията, до мен да дойде и моя преподавател Любен Досев. Благодаря на нашия герой на академията. Аз не съм дал толкова много, за да застана тук до него, защото първо съм по-нисичък. И второ не съм така известен както него, но се гордея, че сме работили заедно и че той не ме е забравил. Благодаря. Да, така в един нормален човешки музикански разговор. Нашия преподавател Любен Досев ще ви напомня някакви посоки, по които да се движим. Няма да е протоколно, няма да е нещо особено, чист човешки разговор, разказ. Дори бих искал да чуя от вас някои ваши открития. Всеки е дарен с таланта на музиката, всеки притежава своята музика. И именно това е хубавото, разнообразието на живота. Да радваме почитателите на музиката с своята уникалност и оригиналност на всеки. Ние сядаме тук и започваме да си разговаряме. Колеги, аз се чуда какво да говорим, след като ние сме свикнали да свирим пред хората, а не да говорим. Теодоси, ти може би по-си дар слово имаш, ако трябва. Кажи няколко думи да ни въведеш в атмосферата. Да, темата е ясна, това е пътя на инструменталиста в разнообразието на музиката, на жанрове, стилове, на живота по принцип. Това, че седнахме тук, ми напомни за оня момент на моето започване в музиката, в Котел. И бях свидетел като може би първокурсник или второкурсник, не си спомням, но на една среща между Филип Кутев и Георги Бояджиев, който по това време беше директор на музикалното училище. И те ето така седнаха, разговаряха си, задавахме им въпроси и това ни отвори очите още от тогава, че музиката, народната музика е дар народен и ние сме народни изпълнители, народни музиканти и трябва да усещаме пулса на нашия народ и да създаваме музика, която да го радва и същевременно пътувайки в различни посоки на жанровете, да съхраняваме онова ценно зрънце на нашата национална музика,
и тя да просъществува напред във времето под всякакви форми. И много полезна среща беше, дано и нашата среща сега и нашия разговор бъде полезен за вас и ви отвори някакви посоки, по които вие ще се движите за в бъдеще. Значи връщам се малко назад. Теодосе, ти си достатъчно популярен човек, всеизвестен и искам да си да те попитам нещо. Случвало ли се на теб, както на мен много, независимо, че съм вече доста възрастен, ходя и аз на разходки, така и така и така, случвало ли се да чуеш някъде да свири кавал и да спреш? Да послушаш малко и да кажеш, я, че това по-хубаво от моето. Случвало ли се нещо такова? Не, не, не го казвам в лошия смисъл, не ме разбирай грешно. Да, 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 разбирам. Да, защото винаги, както се казва, винаги може да научиш от един възрастен човек едно изречение, което не си го знаел. Ами, искам да споделя, че съм се плашил от запис, който съм чувал, мой запис. Да. И съм си мислил, а, кой е това да свири? Да, то е било някакъв период, в който аз съм се занимавал с някаква тема, стилистика и съм го изсвирил това нещо и съм го забравил след това. И след като съм го чул след време, сериозно се притеснявам кой е той, който свири наистина. И обичам да слушам неща, които съм изсвирил, за да сравнявам и да поддържам някаква гледна точка, но винаги наистина чуя ли нещо изпълнение от старите майстори, от които сме се учили, например Никола Ганчев, който дори се грижеше за нашите знания в музикалното училище в Котел, идвал да преподава и дори той е бил на моя приемен изпит и той ме е приел да учи в Котел. Някак си усещането е почит и благодарност към тези пионери, които са ни дали, като да мога да спомена Никола Ганчев, Драган Карапчански, Стоян Величков, тия популярни наистина, най-популярните имена в изпълнителското изкуство на кавал. Разбира се, сега надавам ухо и се радвам на всички ония, които са активни и занимават нашето съвремие с техния талант. И го харесвам именно за това, че той е по-различен от мен. Забелязвам също, че те няма откъде да минат и те са минали по пътя, по който аз съм минал и притежават знания, които и аз притежавам. Но те пък притежават нещо уникално, което аз не притежавам. И затова е красив света, че е шарен и разнообразен. Това е добре, но знаеш ли, сега искам да те питам нещо друго. Ти си пределно ясно, ти е, че в много случаи инструменталните мелодии, не само на кавал, са част или цитират, или цяла народна песен, която вече изпълнителят според собствените умения, знания и опит прави някаква хубава музикална пиеса. Какво ще ми кажеш за съвременните млади хора, които изпълняват и популяризират народни песни, които са на народност, на основа обаче са собствени производства? Да, това е много голямо постижение на нашата школа. Имах преподаватели, които ми даваха задача през ваканцията и на всички нас желаяха да научим, да речем, 10 песни и хора от нашия край или от някой друг, ако си насочим вниманието. И след това да създадем 5-10 пиеси, които са в този стил и изглеждат като наистина автентична музика от тая фолклорна област. И така ние се усъвършенствахме. Може би бяхме в помощ на нашите преподаватели тогава. Те нямахме много литература по това време, 70-те, 60-те години. И те създаваха сборници именно от събраните от нас местни, локални
песни и хора, и също включваха и от нашите по-добри открития. Но така ни обучиха да можем да създаваме музика, да речем, която е в формата на танцовалното изкуство, хоро, местна мелодия, на която се танцува, или песен, която да не отстъпва като качество на старите. Все пак и старите са създадени именно от таланти, които са казвали по нещо от себе си, и така са били харесвани и по-късно разпространени навсякъде. Хубаво, знаеш какво? Като казваш старите, старите, имам чувство и ме поглеждаш, само мен гледаш, знаеш. Нека да се върнем 84-та, 5-та, професор Василев каза, когато ти беше 3-ти, 4-ти курс и започна да усещаш, че онова, което ние свирим, което ти вече знаеш, ти е малко, и реши да вкарваш в кавала друга техника и други сръчности, дори и други мелодии, мелодически построения. След това търси да тръгнеш контакт с първите джазмени в Пловдив. Първите стъпки, бели, зелени, червени, Веско мисля, че беше първи, ако не се лъжа. Да, и когато дойде в един от часовете и свири нещо, аз първо не го разбрах, после се оплаших. Викам, Теодосий е неизмислил нещо, са ново, какво е, що е, беше, наистина беше много интересно, но страшно необичайно, с такава техника, такава простовка, която е далеч от традиционната. И той започва да ми разказва как първите стъпки е тръгнал да прави, това е било скришно, не че се е скрил от мен лично, но просто е тръгнал и да прави нещо, което опит, но не е бил сигурен, че ще стане нещо. Но когато започва да идва и да доказва, че става, беше много интересно. Теодосий, върни се малко назад годините, няма да кажа колко. Да, тези неща са през 80-те, през 70-те години. Ние правихме също такива таинства в музикалното училище в Котел. Нашите тогава кумири в забавната поп-музика, рок-музика, които пристигаха много трудно и таинствено с плочи, най-вече от Видин, от разни други събори, на Deep Purple, Led Zeppelin, Uriah Heep, Black Sabbath и много такива хард-рок групи. Това ни беше музиката, която тайно ни захранваше. Слушахме плочи тогава. Разбира се, и българската поп и рок музика по това време слушахме. Имаше много от нашите съученици, които са се явили за тамбура на изпит, да са бивши китаристи, които са свирили в ученическите си групи на китара. И всъщност започнахме да прокарваме тая естетика на рока, на поп-музиката в фолклора. Акордите вече излязоха от квинт-акорда, нали, както беше в старата традиция, най-много до септ-акорд да се изпише. И започна да се отваря по отношение на хармонията и нашето фолклорно решение. Така тайно, ние сме рожби на пансионите, на общежитията. Да. Няколко години преди да добием право да излезем на квартира, живеехме в общежитие, в стая с по 6 души, 3 двойни легла. И нали, сега е модерно да се казва да се работи в екипна работа. Ние сме израснали в екипна работа. Знаехме се, познавахме се 5 години и от тогава, като се видим и сега, сме като роднини. И там ставаха и тези невидими спонтанни открития. В стая има и на момче, което свири на тамбура, друг на гадулка, гайда. И камерната музика, която се изучава, беше естествена. Ние се свирихме
най-нормално и създавахме музика най-естествено и спонтанно. И така там в дни на скука сме създавали музика, например, за тамбура, кавал и нафтова печка. Тогава бяхме с нафтови печки. Нафтовата печка служеше за ритъм инструмент. Да. Също много авангардна музика сме създавали в помещението на занималнята. Имаше пиано там. Махахме долната дъска на пианото и някой по-дребничък от нас се шмугваше отдолу и започваше като на арфа да свири по струните на пиано. А ние импровизирахме съвсем свободно и се получаваше доста съвременна за това време 70-те години авангардна музика с народни инструменти и класически инструмент, малко изкорубен. Оттам започнаха тези смели решения, докато вече, когато пристигнах в свещената мечта на Академия, тогава по друг начин се назоваваше, но със същата функция, ние попаднахме в един много интересен свят на смесени жанрови потоци. И именно това беше и причината ние да общуваме хора от класическата музика, от музиканти с поп, рок, джаз интерес и фолклорни музиканти също. И тук също по естествен начин ние сглобихме такива решения с мои студенти. Веселин Койчев беше тогава една година преди мен. Дарин Бърнев всъщност, идеологът, който завършваше, когато аз започнах първата година. И се свириха вече негови такива открития. Имаше пиеси с смесване на джаз и фолклор. Аз започнах да свиря първо неговите пиеси, които се наричаха Хорос Кавал, Бърнево Хоро и още няколко такива, които станаха за миг популярни и желани от нашите състуденти. Тогава Дочо Панов беше басист, въпреки че учеше в медицинския университет, лекар. По-късно се сформира една група от същите тези споменати с Радул Начков, който беше вече извън Бели, зелени, червени. Бели, зелени, червени беше утвърдена, легендарна пловдивска джаз група с лидер Веселин Николов, който наистина много е дал за джаз живота в България и извън България, а най-вече за Пловдив, той от Пловдив. И Радул Начков дойде и към нас се присъедини като вокалистка Елдъс Ибрахимова. И така се появи пловдивската група Джаз Линия. Тя беше студентска група. Много любими бяхме, станахме много популярни, даваха ни по кинопрегледи тогава, по телевизии, по радиото ни излъчваха, записваха ни. По много джаз фестивали сме се появявали. Свиреше се тогава по бригади, сега вече няма бригади, но бригадите бяха наистина много полезно място за нас, музикантите, защото свирихме на наши връстници любимата си музика и те я харесваха и ни подкрепяха. Имахме условия наистина бързо да се прочуем и да станем популярни. И тук всъщност стана това откритие, благодарение на Дарин Бърнев, на Веско Койчев, Дочо Панов, Радул Начков, Елдъс Ибрахимова. И по това време се появи също една друга джаз група, дуото Христо Йоцов и Антони Дончев. И така нашите връстници и съвременици слушаха, чувал съм така на опашките за билети по фестивалите, а ти на кой концерт ще ходиш? Аз отивам на линията,
другия казва, аз отивам на версията, акустична версия, да. И така Пловдив и тази атмосфера именно даде възможността да смесим, да фюжен, да създадем тази форма, която до този момент присъстваше, но не с фолклорен инструмент. От тук наистина е имало много откритие по посока на смесване на джаза с фолклора и това го е направил Асен Овчаров още с неговия бенд, джаз Овчаров, който се нарича, по-късно Милчо Левиев, който го развива и го прави достояние на света с неговия период на живот в Лос-Анджелес. И срещата му най-вече с Дон Елис и става пианист на бенда на Дон Елис. Тогава бенда на Дон Елис записва свой албум, който, в който присъства именно темата на Садовеца, на Георги Пендов. Това кривото хорова в 33-16. Много си мислят по света, че това е на Милчо Левиев, но то си е на Садовската група. Георги Пендов е бил специалист именно на тия криви хора. В главата са му се въртяли само такива ритми и са го имитирали. Той е бил просто роден с този талант. Негови ученици са Никола Илиев, мисля, че и много други. Сигурно са той. Това колени. Да. Много неща. Ти с един въпрос, аз говорих 10 минути. Ако бях на изпит, може би шестица ще... Митко Манолов, да. Да. Да, но... Да. Да, аз... Да, става дума за големия наш диригент на Пловдивска филхармония, Димитър Манолов. По това време, 80-те години, наистина той беше много активен и неговите решения, репертуарни решения, бяха много авантюристични. Дори до момента да направи възможни обстоятелствата кавал да свири с Пловдивската филхармония. И тогава Кирил Грозданов, флейтиста на Пловдивска филхармония, беше написал едно скерцо за духови инструменти и за ударни. Ние с Кирил Грозданов, с Огнян Видев, китариста, много често свирихме и Кирил Грозданов, светла му памет, той беше един от най-изявените добри флейтисти. Да, и доцент на академията. Той се екзалтира именно от това. Ние свирихме по това време от класическия репертуар за две флейти някои произведения, плюс китара и бяхме много активни на различни събития в този вид китара, и кавал, и флейта. И тогава той създаде това скерцо, което направи огромно впечатление. Телевизията го засне, записахме го по-късно в Балкантон. Но това е една част, да, жанрово присъствие в класическата музика на кавал. Хубаво, чудесно, благодаря ти. Хубаво да е едно изречение, един въпрос, 10-15 минути, нормално. Сега искам друго да те попитам. Теодосе, ти направи така, както и Василев спомена преди малко, на теб не ти стигна техниката, която имаше до сега, говоря за старото поколение музиканти, ти тръгна да правиш нови неща, нови технически същности и техники, и те не ти стигнаха, и вкара и техника вътре. Разкажи малко за техниката. За... Звук. Апаратурата, която да. Не,
Първо да може да се върнем на другата техника, която е много важна за инструменталиста. Тук именно стана и защитата на този сборник на Милчо Василев, който беше за онова време етюди за, етюди за кавал, и гайда, които в началото бяха доста отречени, и то от известни композитори, имена. И тук трябваше да се демонстрира, че тези етюди са много полезни и те са приложими. Да, и наистина много са полезни. Това развива техниката на инструменталиста. Но искам да споделя, че преди тези етюди аз нямах възможност, но имах нужда да свиря някакви етюди. И разбира се, нашето обучение дори в Котел, на фолклорните училища и Широка лъка, и в Плевен, те бяха смесено обучение между класическа европейска музика и български фолклор. И именно това е уникалността на нашата школа, че ние учим същите дисциплини, полифония, хармония, музикални форми, история на музиката, естетика, както и класическите училища. Но именно прилагахме и познанията си от фолклор и така се получи по естествен начин това смесване. Аз след завършването на музикалното училище имах щастието да бъда в казармата 2 години в Балчик, и то да, съдбата някак си така нареди нещата, че първоначално бях разпределен за някакво секретно поделение да давам постови наряди в Бургаско. Но на улицата, буквално в Силистра, както си вървях с баща ми и бяхме ходили до магазин да купувам необходимите неща за казарма, някаква сватба имаше в ресторанта до автогарата, там някъде беше паркирал баща ми. И изведнъж някой извика: ето го Теодоси Спасов. И дойдоха група, това бяха музикантите, които свириха на тая сватба в Силистра, и знаеха тия, които ме познаваха, и вече се носеше името ми като завършил Котел, музикант Каладжия, и ме попитаха какво е, къде ще служи. Аз казах, имам разпределение за това секретно поделение в Бургаско. Един от групата каза: искаш ли да служиш в Балчик? И аз казвам: свирене ще има ли? Той казва: колкото искаш. Викам: искам, да. Дай си паспорта, вземи паспорта, записи си данните, и каза, че да чакам второ нареждане. Да, и наистина. Да. Аз се прибрах на село, започнах да си правя едни слънчеви бани на пук на майка ми, която не вярваше, че ще има второ нареждане. И наистина пристигна второ нареждане и отидох в Балчик, където там поддържаха група, наистина, от завършили Котел, изявени музиканти. И аз всъщност тогава наследих позицията на Гошо Чалгата. Олека му памет. Да, светла му памет. Да, така го наричахме тогава, защото нямаше нищо общо думата Чалга с съвременното значение. Просто Гошо Чалгата означаваше, че беше много виртуозен, да, и правеше кефа по сватби много по-добре от всички останали. И да, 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 тогава, да, се казваше: бе, какво ще свирим? Малко чалгийка, и което означаваше свободно свирене, фолклорно свободно свирене. Но после, по-късно в годините, присвоиха тази наша сладка дума чалгийка, вече в друга посока. И така аз попаднах в поделение 24600 на полковник Райков. Това беше школа за шофьори и обслужване на ВВС
летищата в България, като част от групата, която се грижеше за офицерските банкети главно, за празници, всички празници, за читалище Васил Левски до школата беше, където имаше хор и танцов състав, свирихме на танцовия състав, обучавахме хора и не на празно, по-късно те печелиха златни медали от Коприщица, те бяха самодейци всички. И така аз, занимавайки се също административно, защото явно са видяли в мен кариерист, който може да направи нашивки, да, достигнах до младши сержант, занимавах се също и с малко администрация по отношение на състава, ротния състав. Така и си свирих. Но свирене по сватби, банкети, аз бях 20 годишен. Почувствах нужда наистина да увелича техниката си. Беше недостатъчно. Да. Освен, че вадих на Иво Папазов, на Никола Илиев, на Канарите парчета тогава, да, също и на Орфей, които бяха наши любимци, защото наши връстници, на Георги Янев и Петър Алчев. Аз изнамерих един сборник на Фриц Крьопш. Това бяха етюди за кларинет, да. Много полезни. Ако някой реши, нека да се... Има го, може да се намери. Но там много систематично са подредени етюдите. И когато дойдох тук в Пловдив, етюдите на Милчо ми бяха много близки. И за мен те не подлежаха на съмнение. И аз изсвирих колко бяха тук, не знам. Някои скочиха ужасени, защото даже си спомням, че моя преподавател от Котел, Огнян Чубанов, беше много консервативно настроен. И даже леко намери време да ми се скара, че свиря такива неща. Защото в Котел беше наистина много консервативна школа. Там ние трябваше да можем да следваме канона на българската народна музика, стилистика, да свирим, разбира се, във всички стилове на българската народна музика, от всички фолклорни области, но, например, в междучасията ние нарушавахме правилата. Имаше, не знам дали се сещате, тук свирихме с Християн Цвятков, китарист, може би се сещате. Неговата майка Радка Христова и до ден днешен е преподавателка по тамбура и народно пеене. Беше много добра на пианото да акомпанира. Още тогава, 70-те години. И с мой приятел Митко Гайдаров, не знам дали го знаете, от Казанлък, да, много добър гадолар. Едва чакахме да свърши часа. Той беше тогава по-възмъжал с едни мустаци. Аз по-голубрат, нямах брада, както днеска. И съжалявам, не можах да я сваля малко. И той ставаше и казваше «Раче!», което означаваше, че Радка сяда на пианото и започва и ние започваме. Ние започвахме да използвахме като тренажер за сола. Да. И в този момент идва директора по-късно, Стоян Чубанов, който влиза, казва «Спрече, стига с тази шопска музика!». Не знам защо е оприличавал като шопска, но Вил в един момент даже ни обвини, че сме осквернили традицията, народната музика и квести. А това си беше точно отворена такава сватбарска схема да се свирят, да, чалгийка, да. И много строго беше. Същевременно тия, които можехме добре да свирим с тренажора Радка Христова, свирихме и тайно по сватби. Имаше един момент, в който ме извикаха в директорската стая с предупреждение за изключване, защото започнахме да свирим и да отнемаме сватбите на нашите учители.
Да. И те възнегодуваха и се оплакаха на директора. Не сте подбивали цената на учителите? Може и това да се случва. Но аз питах веднъж канещата страна, нали, Сайбията, и казваме, защо, Чичо, еди, кой си? Не каните учителите след този инцидент в директорската стая? И той каза, ще ти кажа, много бързо се напиват и не свирят като вас сърцато. Истински, да. И явно за това, да. Така че в един момент учителя ми по солфеж се смили и ги убеди да не ме изключват. Продължих да пак да си свиря. Това е много консервативно, бяхме обучени, което не е лошо, разбира се. Защото ако искаме да създадем фолклорна музика, която да прилича на истинска българска от преди 100-200 години, ние сме царе да я създадем тая музика по канона, в който сме обучени. Не, по този повод, прощавай, че ти прекъсвам, години след това, когато Георги Пенев стана директор, да, той имаше една крилата мисъл и казаше така: ами научете се да свирите традиционната музика, пък после правете каквото искате. С други думи, ако искаш да пишеш поезия, трябва да научиш първо азбуката. И мисля, че това беше много хубав пример за нещото, което ти току-що каза. Трябва да се научи традицията, и върху традицията вече можеш да съграждаш нещо друго, но на базата не имаш здрава основа. Не можеш да седнеш и да измисляш просто музика. Трябва да нещо да се закрепиш или да цитираш за момент някого, после да го прескочиш и да го надминеш. И това е, според мен, това е началото за цялата, за цялата творческия момент, искам да говоря в момента. Не да ви пропускай техниката, за която говоря. Да, наистина. Трябва да се мине много задълбочено през традицията, защото тя остава до края на живота и след това с тези знания можеш да разнообразяваш до симфонични произведения, своите авторски открития. Не случайно в света големите композитори, които сме изучавали, стъпват именно на такива открития, свои открития и цитират фолклора на своите страни. Другото, за което, учителю, ти ме питаш, е за звука. Да. Звука, още в Котел започнахме да търсим някакви средства за озвучаване. Микрофоните по това време не бяха Шур като този. Нали е Шур? Или може, не знам какъв е. То тогава имаше по автобусите. Да, ние, да, бяхме с много, да, алтернативни микрофони, които нямаха много тяга да изкарат инструмента, но се появи по-късно Шур 565, който, слава Богу, озвучаваше добре. Но ние започнахме да пробваме разни пикъпи или приспособления като пикъп, за да извлечеш звука от инструмента, и слагахме, например, слушалка, която се прави и сега, и давахме аут към апаратурата. И така два, по-късно се появиха наистина и в България пикъпи в Евмолпия, имаше един магазин тук на Капитан Райчо, не знам сега как се нарича, продаваше музикална, как се? Грант някакъв е вече, да. Но там имаше на втория етаж магазин за музикални инструменти и такива аксесуари за музикални инструменти. Тогава можеш и източно-германски саксофон да си купиш, и амати, барабани продаваха, синтезатори, така наречените ионики. Точно ионики, да. Точно ионики с два педала. Да. И там попаднах наистина на един адаптер за саксофон, който започнах да използвам. Пробих дупка. А връзката ми с джаз музикантите тук от академията,
китаристи, и то главно китаристи. Много неща съм научил от китаристи и продължавам да се уча от китаристи и да свиря с китаристи. Китаристът, като започне да говори за китара, за озвучаване, за усилватели, за педалбордове, могат със седмици да си говорят. И аз съм ги слушал наистина. И много неща съм вкарал в моето електронно озвучаване. Като идеята, която наложих и в фолк квинтета, е да е озвучен в две линии инструмента. Да звучи натуралния, да звучи и електронния с всички тия ефекти. Като аут се дава към конзолата, към звукорежисьора, почти готов. Така както на мен ми харесва да звучи кавала, не знам дали звукорежисьора може да знае, нали, и да го направи. И затова сега като свирим с фолк квинтета, с фолклорни инструменти, всеки има, нали, някакъв педалборд, или някакви ефекти, и както се създава електронната линия на звука, подава и също и акустично подава реалния звук на инструмента. Така че малко винаги електронната линия е по-ниско като баланс от натуралния звук. Това като идея ми дойде именно от естетиката на смесването на моето захранване с тия рок-банди. Deep Purple, няма да скрия, и той е техен звук, който наистина минаваше през маршали, през хамонд органа на кейборда, китари, барабани. И това присъства в съзнанието ми като някаква даденост на звука. И това е всъщност. Използвам пикъп за електронно озвучаване и микрофон за натурално озвучаване. Предпочитам да имам микрофон на Shure 58-ца класически. Като че ли, ето, тези са с по-голяма глава и мембраната остава по-дълбоко, докато 58 е с по-малка глава и мембраната е по-близо, за да може да се атакува. Директно се хваща. Да. Значи капсулата е по друг начин направена. Да, разбирам. Добре, аз като ви гледам, като се наредите с толкова много кабели и жици, има страх да не ви хване токава човек. Как люди, това е друго. Сега, нека да стана малко топлечко. Да. Разкажи за Антарктида с 10 минути. Да. Еми да, това е някакво... Извинявай, ако не е удобен въпрос. Не, защо да не? Аз мисля, че е много интересно и не само за мен, за колегиума. Много, да, интересно и това ще го помня цял живот. Дойде като покана от професор Пимпирев, който всъщност е направил възможни условията да имаме територия там, на остров Ливингстън, където имаме база. В годините се е построили такива като него, негови съратници и той самия. И в началото условията са били много тежки. Живяли се в... По време на лятото се ходи там, тяхното лято, защото в най-добрия случай температурата е минус 10 плюс 10. Така беше и когато аз заедно с Християн Цвятков попаднах там. Идеята на професор Пимпирев и неговата отправена покана беше да се създаде музика там, да измисли музика под въздействието на впечатленията и на обстановката. И наистина това го направихме. За съжаление, пандемията, като се прибрахме, ни натисне и все още не съм завършил този албум. Той е в процес на завършване, но реших да го направя така, имайки предвид и пандемията, да бъде пандемичен. В много случаи всеки свири от вкъщи своята партия и я праща, и накрая ще се смеси и ще се мастерира. Но всеки е много заед сега
след пандемията и има до записване. Както и да е, но там е все едно, че попадаш на друга планета, учителю. Това е свят, който не е за хората. И ако хората искат да са там, те са ограничени. След летния период там настъпва страшен студ. Всичко се зазимява и практически няма човешки хора. Да, същества. Там остават тюлени и пингвини. Това е техния свят. Риби, има няколко вида птици, които кръстосват. И препоръчвам на всеки, ако му се отдаде възможност да пътува по такива места. Аз имах шанса 96-та година да вървя също и по пътеката по Еверест. В подножието на Еверест направихме един концерт на 5350 метра. Беше пак хубаво времето, но тогава беше около 12-13 градуса. Тогава бяхме музиканти, художници, журналисти, някаква голяма група, от която половината успя да се качи, защото другата половина беше ударена от височинна болест, при което ако се появи това, тая аномалия, трябва веднага да се слиза надолу, за да не има смъртни случаи. Някои останаха по пътя, но ние горе направихме един спектакъл с Александър Илиев, който беше нещо като режисьор. Той преподава в Пловдив, мисля, че пантомима, беше в Витис преподавател, но той е пътешественик преди всичко и това беше неговата идея да се направи най-височинния концерт и да се кандидатства за Гинес, което наистина ние го постигнахме. Бяхме моя милост, Кавал, Николай Георгиев, Ома, кейборд и китара, Марина Великова, тя е в радиото музикален редактор, свири на саксофон, сопран саксофон. Тя е завършила фагот, класическо образование има. Беше Дони, певеца, Коцето Калки и Дари на една тарамбука свиреше с нас. Той е художник. Това беше нашата музикална програма и имаше също пантомимични части в нашата програма, изпълнени от Александър Илиев и негови колеги, които успяха да се качат на тая височина. И нашата публика бяха 13 чужденци, няколко шерпи и други ентусиасти, които ни срещнаха по пътя нагоре. Да. В Антарктида положението беше също екстремно. Общо взето имахме, в 10 дни предстояхме на Ливингстън, останалото време беше път с самолети. Трябваше да се изчаква времето, например, от пътуването с военен самолет от южната част на Чили до базата, китайската база. Там има последно летище, на което може да кацне самолет. Трябваше да кацне без апаратура, на видимост само. И там и се чакаше добро време. След което там пък се чакаше испански кораб, който пътува до испанската база, близка до нашата база. С него няколко дни се пътува. От испанската база с едни зодиаци надуваеми лодки, през едни ледени блокове минахме. Не ни резна нищо.
и благополучно 10 дни бяхме, живяхме на българската база. Но от тия 10 дни, може би 3-4 дни бяха хубави. През останалото време някакъв адски вятър вееше и сутрин едва отивахме до помещението за трапезарната. Там ставаше среща, сводка, на която обикновено дежурното изречение беше: препоръчваме ви да си стоите, да, в жилищата. Те са няколко къщички, една основна, може би две алпийски малки къщи, двуетажни, където в едното помещение по 7 души спяха. Аз заедно с Християн Цвятков бяхме в малка такава таванска стаичка, където беше 2 на 2. Да. И там пък иначе беше задушевно и там се родиха всички. Значи там работехте в екип, там, да, в Котовското училище. Да. Добре. Кое? В кухнята, да. Там има, още с пристигането, Пимпирев професора наложи график и всеки трябваше да храни. Тогава бяхме 23 души, се събрахме група. Двама души дежурни трябваше да нахранят 23 души. Закуска, обяд и вечеря. Еми чудесно, какво? Да. Сега, колеги, следвайки разказа на Теодоси, се сещам, че той е бил на две много студени части от нашата планета и се сещам на откриването на 2019 година, град Пловдив, Европейски град на културата, и ти на върха на кулата си бил на по-топло място, изглежда, или на по-студено, защото тогава наистина беше много студено времето. Беше по-студено тук в Пловдив, минус 7 градуса. Точно това ще да ти кажа. И ти беше, спомни се, с ръкавици, пръщетата само ти се виждаха, и как се чувстваше, и как успя да не спреш, това беше един чудо. Това е благодарение на моя опит с хисарската група, която свирих сватба. Помня някаква сватба в Стражица свирихме, им беше голям сняг, през едни партини вървяхме групата за Булка и Кум. На Събо Нейчев на кларинета му висеше и такава шушулка, да, на мен малко по-малка. Да. И да. От кондензат. Добре, Теодоси, мисля, че на всички ще им бъде интересно. Разкажи за твоите много планови пътувания по чужбина и какво е, що е. Къде имаше нещо, което беше наистина уникален концерт за теб? По принцип, всички мои пътувания са уникални. Обикновено пътуванията ми са свързани с научаване на нова програма, нечия нова програма, обикновено на канещата страна. И съм свирил с изключителни музиканти по света. И именно това, за което започнахме и нашия разговор, че всеки е уникален и ние трябва да се радваме на другия, именно заради това, че той ни провокира и ни кара да се развиваме успоредно с нашата среща. И отивайки някъде да изсвиря чужда програма, аз се връщам с нови идеи, нещо да променя в своята музика. Моите покани са били от малки групи, дуети, комбо, оркестри, струнни, симфонични, големи музикални формации, диригенти. Светът е прекрасен и слава Богу, че се отвори, за да можем да пътуваме и да работим. Много от нашите класическо образовани, европейско образовани музиканти са концертмайстори вече в много симфонични оркестри в Европа, където е всъщност и мястото на тая музика, където е люлката на европейската класическа музика.
Има също много танцови състави, хорове, оркестри, които пък свирят наша, опитват се да свирят наша музика. Ние ходим там като също преподаватели, да влезем вътре в тяхната атмосфера, те да усетят оригиналния поток на нашата българска музика. И както ние в България свирим европейска музика или джаз, или поп, западна музика, така те се опитват пък да свирят българска музика. Нашия шанс е ние да казваме как и да създаваме нашата национална музика и култура и те да се учат от нас, защото тук се прави тая музика. Да не кажа и Пловдив. Що да не е? Що да не е Пловдив? Разбира се. Да. Да, след като... Професор Лардева ми взема думите от устата за следващия въпрос. Как стана така, че с Милчо Левиев и станах един тандем световно известен? По-кратко от това не мога да питам. Аз живеех в блок 27 в Тракия. Това ми беше последната квартира. Блок 27 на втори етаж. Дори в квартирата на Надя. О, светла е памет. Да, Ангелова. Нали така сега? А тя не е между нас, да. След мен, по стечение на обстоятелствата, на квартира там е бил Пейо Пеев също. Да, вашия преподавател. Така че той е заварил точно всички ония флуиди, които аз съм разработил в... Едно освирено жилище, едно освирено. Освирено. Там имаше често и знаци по парното, когато прекалявах да свиря. Да, ми даваха знаци, че е време да спра да свиря. Както и да. Там получих в блок 27 един сборник и две касети, които бяха по някакъв начин донесени от Япония от Нешка Робева. Милчо е имал концерти там, а Нешка е била на световно в художествена гимнастика и се видяли и Милчо вече знаеше за мен, до него бяха достигнали записи от Пловдив. Мисля, че Кирил Тодоров, с когото са ученици, този, който създаде Траяна, Фолкскат Бенд, той е майстор на вокалните групи. Той беше му изпратил записи и Милчо беше му писал писмо, че един ден ще се радва да се запознаем. И когато се виждат с Нешка, той дава сборник с негови пиеси и две касети. Едната касета беше сборна от негови записи, а другата беше с два концерта на Дейв Холанд и Чарли Хейден. Два концерта с пиано и контрабас. Тия двамата басисти са световно известни джаз изпълнители. И да си призная, този сборник започнах веднага да го употребявам. Заедно с Огнян Видев, с Кирил Грозданов започнахме да ги свирим тия парчета на празници, където сме имали възможности. Като чух записа, имаше няколко пиеси на Милчо Левиев. Тогава много трудно достигаха такива записи тук в България. Буквално се разплаках, чувайки тия свещени записи. И почти научих пиесите от този сборник с негови пиеси. Когато той дойде на 89-та година, края декември, аз получих обаждане в 27-ния блок. Другарио Спасов тогава беше. Тук идва
Милчо Левиев, а той ще бъде в периода еди кога се. И ви кани да участвате в концерт. Беше поканен и Ибрям, Иво Папазов, двамата трябваше да свирим. Но той не пожела да дойде. И на 20, на може би 30 декември, за първи път аз се запознах с Милчо в компанията на Людмил Георгиев, Симеон Щерев, Крум Кълъчев, Теодоси Стойков, контрабас. Бяха направили една сборна програма в трета зала на НДК. И това беше първото ни свирене. Той ме попита какво ще свирим, знаеш ли нещо? И аз викам, ми от сборника ги знам почти всички неща. Той вика, това знаеш ли? Репетицията ни беше точно долу. Викам, да. Това знаеш? Да. Ами добре, тия ще ги свирим. Това беше репетицията. Това беше репетицията. И ги свирихме, след което вече на 4 януари беше, той наистина ме покани двамата да свирим в зала 1 на НДК. Вече самостоятелен концерт, като първа част той свири соло пиано и аз във втора част се присъединих. И от тогава има запис от този концерт. Балкан Тон издаде касета, диск и плоча. Казва се Горбет Моабет. Да, плоча, да, да. И това беше тази паметна среща, много вълнуваща за мен. По-късно той пристигна със своята група от Лос-Анджелес, Катуми, и ме покани отново да свира с тях като гост в зала 1. И започнаха вече и други концерти във времето. Невероятна връзка. Между другото, след този втори концерт, си спомням, група журналисти, това беше сензация, той се връщаше след доста години. И му задаваха въпроса, какво всъщност господин Левиев, тогава вече 90-та година, свири Теодоси, джаз ли е, фолклор ли е, какво е? И той така си спомня, че им отговори леко троснато, Теодоси свири хубава музика. И това е беше да, неговия. Да. Така че в по-широк мащаб музиката е хубава и не толкова хубава. Няма нужда да се класифицира какво е точно. Радва ли хората, радва ли публиката, това е най-важното. Няма нищо по-важно от това да създадеш празника на публиката, да я провокираш чрез музика, да им дойде щастие, желание за творчество също. И усмивка. И усмивка, разбира се. Госпожо ректор, искам да питам, има още време, последен въпрос само. Винаги цялото време е ваше. Кратък въпрос. Разкажи сега симфоничен оркестър и кавала пред него. Да. Разбираш ли въпроса или да ти го обясня по-дълго време? Разбирам, да. Да. Ами, вълнуващо е, да. Да, искам да кажа, че всеки жанр и всяка формация, като започнеш от фолклорна, през поп, през джаз, камерна, класическа, симфоничен оркестър, камерен оркестър, симфоничен, имат своя свят и своите ритуали. Да, и сватбарските също оркестър. Като попаднеш в такава обстановка, трябва да си адекватен на ритуалите и на микросвета на всички тези състави, хора, които изпълняват най-вече тази музика. Защото ако се държиш в симфоничен оркестър като сватбарски музикант, мисля, че е малко кичозно. Ако се държиш като класически изпълнител в сватбарски, също е голям кич. Да. Така че има атмосфера, която трябва да се съобрази изпълнителя, солиста,
и да се потопи, за да стане хармонично неговото присъствие. И това е основното при мен. Това стана, разбира се, с голям шанс. Аз имах шанса по това време, 80-те години, Радио Пловдив в лицето на Веселина Каналева, много активна редакторка, беше вреше и създаваше абсолютна продукция. Особено и връзката с академията, имаше няколко оркестъра, които бълваха невероятна продукция. Много записи, тракийска музика. Имаше телевизията също, снимаше концерти. И обикновено аранжиментите тогава, като се правиха, имаше много музиканти, които идваха от симфоничния оркестър, Штрайхова група. И ние попадахме в такава атмосфера. По-късно възможността да познавам Кирил Грозданов ми даде шанс да се сприятеля с Димитър Манолов, диригента на Пловдивска филхармония. И така бях включен и в програмата на филхармонията да изсвиря няколко неща тогава по това време. Пясъчното момиче, едно малко концертино, тричастно, което бях измислил пак в 27 блок на Тракия, само че нямах пиано там, използвах акордеон. Това ми е първият инструмент, акордеона. По-късно научих кавала, но пък за сметка на акордеона взех да го забравя. Но го използвам от време на време. И там създадох това, да, тричастно, Штрайх и кавал. И тия неща прозвучаха в концерти тук, после се записаха. Учейки тук, аз бях и в тая атмосфера между класически европейски музиканти, които свириха, бяха в потока, учихме заедно дисциплини, навън пиехме кафета, там на тая пейка сме изтъркали, не знам дали съществува още, пред сградата на факултета по фолклор, там имаше и кафене всъщност, където си, имаше и стаечка с тенис маса, където като не стане. Да, жълто училище. Да. Тая атмосфера тук, това е голям шанс на смес от музиканти от различна музика, от различен жанр, да общуват. Аз съм сигурен, че вече младите хора, които учат тук, са тясно свързани жанрово и да, те нямаха тогава, те нямат сега този проблем, който имахме тогава, ние да разбиваме консервативни стени. Много, между другото, много бракове тогава се създадоха между фолклора и класическата музика. Значи фолклорист и педагожка. Или така ги наричахме. Да, да. Да. Вчера мога да ви споделя, пътувайки, имахме концерт с Хилда Казасян и на тая програма Световното кино в музика в Несебър. И пътувахме заедно в колата и тя стяга нова програма и ми зададе въпрос. Те, кажи ми, колко време ми е необходимо да оборя от твоя гледна точка, понеже стягам нова програма. Аз си казах, ами не е лошо 4 часа на ден, да, но с почивки, което означава към 6. Не е лошо, да. Ама, викам, може 2 часа да го намалиш на 2 часа с почивки. Хубаво е да се правят почивки, когато се учи нов репертуар. Да, свири се, защото паметта, нали, механичната памет се уморява и се дава почивка. След това, като хванеш след почивката,
по-лесно тече. А не да застопориш и да свириш нон-стоп, това само може да те натовари и да почне да бъгва горе. И това искам да кажа, че отнема време това да вдигнеш и да отвориш, защото не е само да вдигнеш определена техника. Музиката не е само един жанр, не е само един стил. Аз съм го открил, свиря сватби нон-стоп, ставам като машина абсолютно. Мисля си, че техниката ми е просто съвършена. Отивам на джаз фестивал и виждам, че това, което свиря на сватби, не ми върши работа за джаза. Да. Значи трябва какво да превключи от едния стил, от едните умения в другия. Да, после от джаз трябва да отида в, нали, с камерна музика някъде, симфонични. Там веднага трябва да минеш в друг стил. И това всичко си иска подготовка. Разбира се, човек не може да обхване всичко едновременно. Но е хубаво да поддържа хигиена, се нарича това. И то изпълнителска хигиена. Страшното на музикалното изкуство, че то е необятно. И ако мислиш, че си хванал Господ за шушляка, много се лъжиш. Днеска можеш да си супер майстор, утре да си първолак. И въпросът е на еквилибристика. Да. Има някой цял живот остават с 20 парчета. Ги свирват и това е. Той е известен с тия 20 парчета. Да. Тая песен, оная песен, това хоро, това е. И от начало. И от начало, факт. Да. Окей. Колеги, аз мисля, че трябва да благодарим на нашия гостин. Благодаря.